Здравейте хора! Решихме да дойдем тук за края на годината, за да си отделим време за нас и за приятелите ни. Соня оставихме на баба й, която ни е на гости сега по празниците. Но пък когато сме без нея, винаги мислим и говорим само за нея, което е супер смешно. Това видео ми се иска да бъде нещо като равносметка за изминалата година. Случват се много неща. Започнахме с голяма мотивация, с големи планове. Някои от тях се осъществиха, други не. Имаше кофти моменти, имаше прекрасни. Пътувахме много с детето, с приятели, създадахме нови спомени, беше страхотно. Имаше и трудни моменти, изпратихме някои хора, но пък посрещнахме нови. През миналата година смених цялата техника, с която работя. Някои от вас знаят, че преди снимах с Panasonic и Nikon и доста дълго време събирах пари, за да сменя всичко наведнъж и тази година ми се случи най-накрая, за което съм супер щастлив. Минах изцяло на системите на Sony и съм страшно доволен от избора, който направих. Най-важното нещо е, че работата ми се улесни в пъти. Със сигурност и качеството се дигна доста. По принцип съм решил да отделя цял епизод за това вече, който ще бъде малко по-технически. За това с какво тези камери превъзхождат другите, с които съм снимал до сега. На който му е интересно, разбира се, и се занимава с подобни неща, може да гледа. Както вече някои от вас са видяли, си купихме и автомобил, който също беше голяма, не мога да кажа инвестиция, но пък е инвестиция в сигурност и спокойствие, когато пътуваме с семейството ни. В този ред на мисли 2025 ще бъде тежка работна година. Да се захвана с готини неща, с хубави проекти, както работни, така и passion проекти лични, които смятам, че ще бъдат доста интересни за вас. Отделно възнамерявам да продължа да снимам влога, защото първоначално бях скептичен, че няма да ми е много интересно и че ще ми бъде трудно и ще ми осложни много живота, но пък със всеки следващ епизод се опровергавам. Става ми все по-интересно да снимам нещата, които преживявам. По някакъв начин това става и някакъв личен дневник, който след време се надявам и дъщеря ми да гледа, да види какво сме правили, къде сме ходили. Друго важно нещо, което искам да споделя в този епизод е, че започвам нов проект 365, тъй като в последно време фотографията остана малко на заден план при мен, а пък тя всъщност е първоизточника на всичко, с което се занимавам днес. Искам да се върна към това и да почна да снимам повече, така че освен всички работни неща, които предстоят, смятам да се ангажирам много сериозно и с личните ми проекти. Има и други неща, за които имам голямо желание и амбиция, но няма да бързам да ги споделям сега, защото все още са в процес на планиране. Освен, че сме дошли да се забавляваме тук днес с приятели да посрещнем новата година, сме планирали едно супер яко, би го нарекал, приключение за мен, тъй като аз никога не съм го правил това. Решили сме да си наемем, т.е. вече сме си резервирали моторни шейни, с които да направим един преход 18 км до връх Перелик, който се намира някъде там, не знам дали се вижда през прозореца. Супер развълнувани сме всички за това, не остава много време, така че трябва да се посъбудя малко, защото снощи направихме едно препарти до 2 часа. И затова и днес съм с очила и качлука. Не е много красива гледката, повярвайте ми. Започвам да се оправям, правя си едно кафенце, хапвам, обличам се и тръгваме към шините, където ще се срещнем пак и се надявам да направя някакви яки кадри, да ви покажа как преминава един такъв експириенс. Айде, тръгваме!
супер много подскачаха, гледах ви отпред, вие сте супер окей. Аз бях така представя. Защото си се стегнала, трябва малко. Да, съм направихме шините и сега правим колко километри? 300 ли е това? Да. Километри 300 пешачка до полите. И отиваме се оправяме за нова година да посрещам. Хора, току-що се върнахме от карането на моторните шини. Беше супер як експириенс. Успяхме всички да се вредим да покараме, макар че днес на Нова година беше много натоварена програмата там. Хората с шините не си бяха построили добре графика. Въпреки всичко успяхме да се качим. Организацията беше окей. Качването струва 160 лева за 1 час, като на шината могат да се качат двама човека. Не бих казал, че е ефтино, нито пък много скъпо, но определено преживяването се заслужава. Има и няколко минуса, един от които е, че ако отидеш прекалено късно през деня, участъка, по който се минава, вече е доста разоран от цялото минаване през деня и има много бабуни, от които опашката ми е супер натъртена. Но като изключим това, е много яко изживяване. Стига се не до връх Перели, както казах по-рано, това е грешка. Стига се до едно място обособено, което не знам точно къде се намира, не съм супер запознат. Отворено е с панорамна гледка. Там се прави една почивка, правиш си няколко снимки ако искаш. И след това обратно, като се правят 2 обиколки в рамките на час. Наистина е много интересно преживяване. Ако никога не сте се возили или карали моторна шина, го препоръчвам горещо. Другия минус на цялото нещо беше, че тя не се разболява. Днес като се събуди не се чувстваше добре, отпаднала. Някакво гърло боли и трябваше доста да стисне зъби, за да изкара цялото преживяване. Там чакахме около 1 час, докато дойде нашия ред за шина. След това 1 час каране. После имахме и малко ходене, тъй като оставихме колата по-надолу. Иначе беше страхотен завършък на годината, много сме щастливи всички. И сега ни остава единствено да се изкъпем, да се оправим и да ходим да празнуваме. Може пък да се видим по-късно. Чао! Пожелавам на всички да бъдете живи и здрави, както през предстоящата година, така и за напред. Много мотивация, щастие и нещо, което за мен е супер важно. Не подминавайте малките моменти, наистина малките неща. Да се събудиш, времето да е хубаво, да излезеш, да се разходиш. Да се радваш на това, че всичко е наред, ако всичко е наред, да хапнеш нещо вкусно. Всъщност живота е изграден от точно тези малки неща и те те правят много щастлив.